Ahmet abi, Фейсати Warrior. Както си по небесата, така и по земята. Наши очи, драги зриятели, как го познавате този човек, Иванчо? Ahmet. Ahmet'i vakti ismini Kubaf çüveksi Nu Bekada dimeni Така, драги зрители, много ви се моля, Tanrım seni korusun haydi bakayım. Господ да те смири, Господине. Отче наш.